Учени съобщават, 2026 може да стане една от най-горещите години в историята на човечеството. Европа гори. Това не е прогноза. Това са официални данни, публикувани съвсем наскоро. 2022 година. Над 60 000 души по света умират от жега. 2023 година. Само в Европа 47 690 души умират вследствие на горещи вълни. 2025 година. 85% от населението на Гърция е изложено на екстремни температури над 40 градуса по Целзий. Испания поставя рекорд за най-горещо лято в историята си. Средиземноморските горещи вълни за четвърта поредна година чупят рекорди. А сега учените предупреждават. 2026 година може да бъде четвъртата поредна година с глобално затопляне над 1,4 градуса по Целзий. Арктическият океан се топи. Земята трепери. Това просто климатични промени ли са? Преди 2000 години в Откровение 16, от 8 до 9 се казва: Четвъртият ангел изля чашата си върху слънцето, на което се позволи да гори човеците с огън, а като се опекоха човеците от голямата жега. Приятелю, това не е случайност. Това е изпълнение на пророчество. Европа преживява четвъртата чаша от Откровението. Това предупреждение не е за да те оплаши, а за да те върне при него. Земята се тресе, но този, който стои на скалата, няма да падне. Вие, които с Божията сила сте вардени чрез вяра за спасение, готово да се открие в последно време. 1 Петрово 1.5. Покаянието е единствената врата. Завръщането при Бога е единственият щит. Ако днес чуеш Неговия глас, не закоравявай сърцето си. Ако желаеш да се покаеш и да се обърнеш към Бога, напиши в коментар Амин. Сподели това с хората, които обичаш. Не защото трябва, а защото може би точно те имат нужда да чуят това днес. Нека Господ Исус Христос пази теб и твоето семейство. Амин.